И добре, вие сте с Го днес и аз съм Пликатор. И аз И този път той ще играе. Негов ред е втори епизод. Да. Дай. На изи. После ще ти го пусна на хард. Защото си... Добре, да по-тихо да е. Не трябва да говорим толкова силно. Добре, как се казва? Епизод 2? При да къркаш така. Пликатор играе. Да. Пликатор се плаши. Ето. Така. Правиш бе, не натам. Изчакваме. Коста. Не натам бе. Играй. Играй, твой ред е. Добре. Не виждам. Не ми покажа. Добре, аз ще играя бъзо такава. Добре. Как може момиче да не го е страх от тая игра, а тебе да те е страх? Посмей да ме плашиш пак и ще те оттрепам. Играх Five Nights at Freddy's и много се плаших и сега не ми си играх страшно игра. Нещо бляскаш тук. Нещо блясна. Да, бе. Ой, кой е тури? Какво си ти, бе? Нишка ли? Фу. Хелт из фу. Това е за хелт, да. Здравейте, госпожо. Честити на вас, госпожо. 1 юни, ден на детето, просто. Как може да си знаеш собствения празник? Ти каза и на вас, госпожо. Така, между другото, снимаме в даскалото. Да. Ако сте чули нещо. Госпожата ми по история. Не, по химия. Каква химия бе история, бе? Пресънишва. История. Без това какво толкова е? Нещо светлина има там. И какво светлина? толкова, като го казвам, по-силно ще говоря, за да ме чувате, защото явно май не ме чувате. Сега тук нещо ще ми спреш. Пейдж. Ого, едно. Слендърина. Госпожа, чухте ли нещо? Да, ние сме. Не искам да се обръщам пак. Обърни се ти. Да. Как бе? Как е тук, Що бе? не се маха? Не знам. Махна се. Дали пък не се увели? Как гласа? Сигурно. Може би да. Знаеш ли, че там ще бъде? Винаги тя при листовки. Листовките. Pages. Мисля, аз казвам да обиколя първо цялата Другия къща. път може да снимаме на такова на айс. Не, ми е дебилна играта, вече, човек. Банална ми е просто. А тази Хич не не е се... банална? Не. Хич не се плаша там. Тя на Слендърина и на Слендърмен, може би. Малко Слендърмен. Сами единствените, които... То ти да е така бавно. Не трябва да се... Не, просто ме стресна там преди това. Пак стигнах... What? Врътнах се в кръг. И то къщите в кръг. Много ключ. Как така? Тогава като е в кръг, ти провери всички стаи, как ще има други листовки. Това не го вижда. Те се спамват. Това ти дебилната. Да, спамват се така, като някакви животни в Майнкрафт. В Слендърмен се спамват, човек. Да, бе. Не искам да влизам тук. Леглото е наобратно. Нормално ли е леглото да седи така? Това не е легло, бе. Това е легло. Не искам. Отдалечавам си екрана просто. Не знам. Нищо не виждам. Не влезе там. Пейдж. Са пак ще... Това не е Пейдж. Пейдж трябва да е. Няма я. Няма я. Който човек ще влезе в тази къща и ще започне да играе. Ще влезе в страшна къща. И ще почна да търся някакви страници. What the fuck е то психар? Аз бих се убил. Няма смисъл да живея. Без това нали ще умреш. Бати дебилската игра. Това е малко безмислено да играеш. Добре, сигурно пак не ме чувате, ама... Сигурно госпожата по историята чува, ама те няма да те чуят. Да. Тук съм отворила. Госпожа Тихова. Тихова. Тихома. Добре, стига. Добре. Сигурно, ако чувате, има ехо.
Да, защото сме в даскалото, пак повтарям. И тук е пусто, защото всички са завършили. Единствено, ние сме млади! Убилите. Не. Слендарина ме. На колко кръв? Идва! Неш! Бабичката идва! Бабичката идва! Мама! Да, бе, да. Видях Видя ли я как отзаде ходи? човек! Да, бе. Как ходи? Да, Да, леко надолу погледнах с екрана и я видях човек. Бабичката. Чувам играта. животи. Не, хелци. Не, на плюнка съм! В момента обикалям по кръг. Не знам дали е зад само мен. 3 пъти Не искам да се обръщам, чуваш ли? Просто не искам. Няма. Сега малко звука, защото нищо. Няма я добре. Бе, няма я. Казах ли си? Да. За малко да те това. Слендарина, слендарина. Как бе? Обърнах се и беше зад мен. Беше зад мен. Още е тук. Още е тук. Още е тук. Ти го чакай малко. Нещо много. Не искам повече. Все едно те сгракче така. Колко време снимам? Интересно ме. 6 минути. И това е много бе. Играхме 6 минути. Гледахме. Дай сега твой ред на харта, айде. Чувате ли му харта? Здрасти! Чакай, как чакай, си? чакай. Чакай. Чакай, чакай, тихо, тихо. Тихо бе. Бз. Ето я! Като статуята на свободата си. Айде, твой ред. Това е баличката. Къде бе? Ето, чуйте, тихо. Мисля, че е невидимо. Добре, ще приключваме с това. Не, чакай бе. Сега е наред на хард да се погаврим. Айде, готов ли си? Не. Айде, поне ела да гледаш, моля те. Няма да ти го пускам на тебе да играеш. Поне ела да гледаш. Добре, да. Това ще си го включа в един момент. Моля, верно го пуснах на хард, между другото. Мисля, че това е нещо. Да. И се чуди какво става тук. Що се удрям? Сигурно е силово поле. Да. Като... Блъска си главата. Дали ще отъпе? Ама тя без това няма. Да. Айде ела да гледаш, бе. Аре си изпушвай с телефона от четвъртията си. Така. И само... Не, И ти само... Пай! И телефона ми пада. Тирчо! Автобус се чува. Да. Чух нещо отгоре на тази. Тихо.